И здравейте, потребители от YouTube, аз съм Здравейте. Павел. Тук до мен е Бобо Флекс. И днес играем в един такъв сервер, как да го кажа. Ние сме доста развити. Да, ето ми бронята. Бронята ме, вижте каква ми е. Нещата само бутушките не са ми. Мече. Ела навънка, подготвил съм ти една изненада. Ти не я знаеш. Отвори вратата и погледни надясно. Гледаш ли? На кой дясно? Бе. Дома. Абе, не знам, това да ни пуснат дъмото направо да имаме левел. Това направо Apex. Да, също ще трепим. Дай ми някаква кирка, че аз не че трябва сега да си правя. Оставих честа, отиди да си вземеш. Аз се бия също от тия. Как бях там, Кирчета. Значи, тук Колнер дойде и ние за това станахме богати. Да, но все пак на един сервер най-после бъдем богати. Допреди малко играхме Hunger Games, което е много готино. И смятаме... What the fuck? Какво стана? Гръмна клипа после. Познай какво беше това, бе? Как се казваш това, дето... Как беше нещо, сега беше, дето беше много голям, нещо като голяма пещера. Онази накрая. Ела тук при мене, където съм аз, където не виждам. И за какво? Да видиш. Кой има? Ела, виждаш ли ме? Ела. Виж кой има тук. What the fuck? Човек, това е готино. Нали аз така. Долу има експи. Аре следи долу. Аз имам 1000 боксите даймонди, ще се качим с даймонди. Следи го, да. Shit, creeper. Боже, внимай. То е едно блокче ще помогу. Още creeper. То колко би отнема нищо почти. И как може да има коза долу и да е оцеляла? Как се е тръгнал, той може да е паднал във водата. Вземи кола. Взимам го. Да се направим този час, имам дърво. Аз имам един стак торчове. Добре. Нати. Бе, и вземи торчовете. И така не иска просто този... Вчера направихме клип. Да. Чакай, ти къде отиде? Напред. Осветявам цялата пещера. Това не е пещера, как беше това? Да. Против. Кой левел си? Трети. Аз съм 11. Аре, влеме другия сервер да покажем Hunger Games. И да пусна песента. Не бе, не излизай. Боби, снимаме клип. Вика толкова. Пускаш някаква музика. Ако имаше и фейскам, да знаеш колко смешен щях да бъда. След съм чалга. И днес в клипа покажем този сервер. Да, също IP-то ще е в описанието. Той е също хубав сервер. Както видите, ние рекламираме сервери. Да. И после може да кажем IP-то, когато аз направя сервера. Може да кажем IP-то на нашия сервер. Там видим някакво име. Това моето е. Намерих още една пещера. Виж, още една пещера. Пещера в пещера. Абе, чай да направя едни стълби тук.
Готово с някакви стаи. Ти седна ли си колко? Да. Аз. Ти седна ли го? Колко равно е. Ела да копаем на тука. Ами да, днеска като цяло ще бъдем в мината. И там като цяло... И там... Тук е някакъв дъжд вали. Процепи ми. Аз свършиха ми факлите. На мен не. Нали стак бе? Ми да, така свърши стак. Аз имам още 19. И ти много бързо ги хабиш през няколко блокчета и слагаш още някаква форма. Ми да. Десето. Да, ма... Ти на къде тръгна последно? Да еднем нещо, къде не е отстен, тук лава. Нагоре ли, нагоре ли? Дето тук каза, че много въй колко е. Открих Diamond. Надолу ли тръгна или нагоре? Надолу, ами не знам, тук съм. Слизам все пак надолу. Виждам някакво зомби с скин. Как зомби се скин? Ейте, виждам ти метове. Шит! Си долу. Умрях. Наистина ли? Да, човек. Да, там виждам ти мето. На Марин. Ейте. Тук в този сервер е AFA в BG. Отвори се това, видях майдите името. Виж, покажи, отвори се това нещо, за да видиш, че е AFA в BG. Да, ето го в едно BG. Да, тъпа. Аз съм тук до тебе. AFA. Той е Админ. Админ AFA. А за клиповете? Окей. Имам още 8 точки. Hunger Games, I wanna wait Olivia. Някакво, дай да покажем на хората още. Боби сигурен. The weary one's Hunger Game. За съжаление, лъка си го хвърлих да гние в лавата. И за какво? Имах един стак стрели. Аз имам също. ПВП. Ай, навар ПВП. Лава бе. Ела навар ПВП. Чакай бе, аз още... Добре, изчакай само и тук само да гледам пистолета. Още. Варп. ПВП. Имам още 4 точки. Ела на оф-ере в другия сервер. Не бе, човек, трябва да покажем на хората сервера си пак. И този епизод няма само в различни сервери. Как да го кръсти примерно в различни сервери? Някакъв скелетън ме посреща, като се появява. Мале, Убих скелета в лака. ред бе, ела на Hunger Games съм. Какъв Hunger Game? На PvP-то? Не бе, Как другия да сервер. Не, ела в същия. Няма. Да игра. Hunger Games. Oh, so good. Айде ела да направим епизод в този сервер, пък ще направим... Мале, аз са почва ли бе? Аз съм ли? Бри. Ела първо. Изиграй една игра и после пак ела да се довършим епизода тук поне. И да е по-дълъг, да не е толкова кратък. Аз заглушавам тога и спускам готината песен. Що? Така. Ние снимаме клип за човек. Ние не заглушавай. Добре, ай заглуши, що мога да пускат песента. Ама гър тук само някакви мутите.
Ми така, Бобфлекс заглушим, но все пак ние си продължаваме това. Това по-заглушим. Така че нека ние да отидем примерно този Diamond след да найдем, леки не видим. Ще не седи там. Така, сега ще покажа нещо, което е много готино. Сега гледайте. Значи сега сигурно виждате тази табелка е фин. Натискаме, всичко се възстановява, но бъдната не се. Но все пак, може да се стане. Хубаво 20 милиона да стане 37 часа. 37 часа. Така значи отивам на Safari и отивам на... Бе отивам тогава на Лапи. И силната. Защото е слабак. Така няма никой. Добре, но нека се пак вече на спама да побим пръсета и там кофе. Нека да покажа лайфовете на сезона. Има лайф лут, лайф сега, видим лайф сили. Тук няколко села има. Ето някакви лъвне. След... Не колко пукът след приключите ме къв съм. Мисля, че някакъв приключи. Така ми гледате вече. Каните на то. Евент. Така, Боби, евент има. Стига бе! Има евент. Окей. Ами... Ма нали бе това ние... Добре, влизам. Влизай, защото има евент. Логин. Къде е евента бе? Бе, са те го пусика да ми ги дадат, аз ги не искам. Гати тъпя евент. Пускат ти някакви глави, които носят. Аре бе, пускай бе! Гледай го, Айнаря. Аз взема от файките. Легото не липя. Аре, пускай бе! Ого, аз имам 4 смаград. Толкова малко, аз имам 44, обърках се. Аз имам 64 на руда. Аз имам стак на руда, стак и 43 вече. Yes. Hunger Game. Така, хора, да сигурно на евента ще ми хареса. Тогава ще е Снейк. Искаме енчантната книга. Айде бе, не мога да взема енчантната книга, пък искам. Yes! Енчантната книга. Закония сме играда, бе. Не, всъщност ще вземем. Закон са главици. Имам 52. Знаеш какво да вземам?
Взима още две enchantment книги. Вместо това взима enchantment книга и не е това. Това взима две парите. Взех още една enchantment книга. Сега взима още една enchantment книга. О, не ти. What the shit, реши. Изчезна. Имам enchantment книга. О, мен много реакция. Аз нищо няма фен да е честа, значи. Имам 2 смаградова руда, стака. И аз имам. Але... Аз съм мега богат. Има ли костче? Нали има, разбира се, трябва да има. Нека хвърли enchantment книга. Аз взех enchantment книги, взех enchantment книги. Так, какво е това? Снейк? Взимай enchantment книги. О, после ще има PvP! Боби, после ще има PvP. Какво ти каза? Това ли е снейка? Това е снейк. Дел го знам, какво те прави. Това е джъмп. И ти прави джъмпа. Ама гър някакъв падна до тук. Аз паднах. Не ти. Това бях аз. Ух, паднах. Не, аз не говоря за тебе, още един падна. И ти падна, ма... Някакъв ме бие тук, гадно това. Аре бе, аз не искам да съм тук. Паднах. Някакъв тук от файтите. Ти къде отиди? Праси... лева. И аз спра. Охо, имам 2 нищо. О, искам да си взема това. Ето ела да ти дам лево. Аз вземам на този левела. Сега на тебе ще. Аз искам левела да си енчантна лъка. Искам да си минавам джъмпа, бе. Вие пускате си тъпи пошен. О, това тук е много стълби. Закопаят сега джъмпа, много тъп. Така, нека хората много да ви е било интересно сега. Така, моля ви, повтарям, който иска да играе с нас, просто да пише в коментарите. Ма ти провери ли другите клипчета? Някой писал ли? Ами не, никой не е писал, само деца някой е харесал клипа. Моля ви, ако ги харесвате, просто напишете в коментарите, защото така ние не знаеме дали искате. Какво стана? Чай, тук моля се слага. И къде си? Аз съм тука, погледни. Я? Тъпа, зъл. Тука може. Да, прием. Браво, чакай, дръпни се, аз съм. Давай. Браво. Айде, ясно. Какво? Що ме върнаха тука, бе? Аре бе! Сигурно, защото някой са минали джъмпа. Име е много лесно. Някои не са. Имаме Това за левел. Чакай, аз само искам аз. Свърши. Значи, ние скоро, ако пишете, ако искате в коментарите, аз съм решил да правим филмче и ако искате го одобрете в коментарите. Какво филмче, бе? Ако искате да направим едно такова филмче, като подобно на анимация, но не анимация, а един я снима, а пък другия, нали, на F1, а пък другия, пример, прави някакви сцени. Искате? Искаш? Добре, да ги питаме дали искат хората и те ще напишат в коментарите. Да, в коментарите пишете, давайте ни идеи, защото просто ние не знаем какво да правим, само както гледате скучни клиповете ни.
Виж ме къде съм. Опа, падна. Да, на земята. Бях близко до кабелстоуна. Някой има най-горе, бе. От тези почти най-горе. Кой ще правим с маграда? Не знам. Това е Емералд. Виж Емералд. къде съм, виж къде съм, виж къде съм. Браво и. О, човек, ти как го минаш това? Може ли много? Без... Не го минавам на спин. Моля? Това до третото не го минавам на спринт. Не го минавам на спринт, то ми е неправилно и ти е нули спринта даже. А защо аз още? Паднах. Какво правя? О, ти вече са го направили. Кой го чупи, бе? Мале, той много зле. Нали, бе? Аз мога го чупя цялото. Ай, някакъв Ти ли умря? Не. Що ме им питаш? Аре бе, тъпите айтъм, не искам да ги взимам. Нали, искам да взема някакъв готин айтъм, пък ти не. Ела на... Пак. Я отиди в холма. Не. За кого? Е тъпо. Добре, и колко време е минало от клипа? Де да знам. За кого да гледам. То аз не гледам, ама... За кого да гледам? Няма смисъл. Има гъне, бях на стълбата. Горе-долу, мале, горе-долу са минали 20 минути. Виж да свършим. Не. Не. Още примерно 10 минути там някакъв. Да покажем на хората евента, целият евент. И да гледат как се бием. И как умират те, ОМГ. Така, то е пусно. То е пусно да ходим в евента. Аре. Най-после. Това е евента. Той се прави нов. И като цяло това е сервера. PvP-то показахме ли? Не, още не сте. Виж сега едно нещо. Какво? Сега ще видиш. Видиш ли? Ендър перла. Човек, и аз имам. Защо не се телепортнеш? Че малко. О, фок! Виж къде съм. Але човек, гледай, аз къде отидох. Къде? Ела на евента. Аз Yes! съм почти горе. Човек, ти как? Чакай, искам само да ми се възстановят сайта. Виж ме пак мен къде съм. И виж къде съм аз? Аз искам да ми се възстановят сайта. Гледай, ние минахме направо това. И аз го минах. Лазаре. Колко очи искам още. Да, ма че се дай пием. И аз го минах башкет. Мак първи. Лазаре. Аз отим долу. За Сега гледай кой? един много готин трик. Много готино. Ама кой го измисля да се качи? О, къде отидете? Единствения качил си горе. Къде отиве? Човек, някакви златни ябълки имаш ли? Не, за какво? Лъж. Аз съм на гордото, направо горе да кажа. Някакъв сендър пие или го минава като нас? Yes! Аз съм отгоре в... Бъркав честовете! Наистина ли? Да, на евента. Гледай къде съм. Гледай.
Горе къде? погледни. Ти къде си, бе? Отгоре на Чакай ме, искам и аз. Идвай. Кой има в честа? Ей тука, над честа, ей това там. Е там. Бой, виж къде съм. Човек, как? Как съм се... Гледай го това, умря! Виж ме къде съм, най-горе съм. Той има още перли и много такива. Доди. Погледнете на го. Ама отмине, бе. Значи сега гледай, така нещо направиш. Сега гледай. И Дали кой има в скоро? честовете? Човек, виж къде съм за тебе. Лоза е. Оттам чак. Я ми дай една ендър перла. Благодаря. Искам се телепортна и там по честовете. Ама много готино с те перли. Къде отидем? По честовете. Ако от еднako нагоре отидем някъде перлата. Где знам? Я, ще паднеш. Чакай. Приеми, аз съм ти пратил отпреди. Приеми просто. Гледай, аз хвърлям работи. Ама то не е едно място. Там съм. Гледай, те мъчат си да дойдат. Так не мога да дойдат. Ха-ха, се съм тъпи. Аз те арев в язовира. Викаш ли? Чак там. Готов? Магиосничка, искам да убия. Магиосничка! О, гледай как е стилен. Магиосничка! Даже две. О, ше! Дали аз ще убия? Гледай аз къде съм. Убих магиосничката. Гледай аз къде съм, аз съм до нея. Ти си до другата. Да, човек, бе. Аз ако падна, ще умра. То от тук да падна. Чакай, искам да видя нещо. Чакай, искам да видя да Добре, ще мога. умра. Умирам. Магиосничка те преследва. Аз се бия. Тя се оглежда, не знае откъде идвам. Убих я. Тук не е пил. Чакай, аз ще го убия. Най-великият е, убих го от тука. О, ме е якото. Аз ще на спалма. Аз съм на спалма. Най-глупо е на спалма. Ома гой, някакви са тук. Аз съм над облаците. И летя, падам в язовира. Не гледай, виж една колона има голяма, видиш ли? Не, аз не съм, аз съм къде има наковалня? Та. Знаеш кой? Чакай малко.
Али спомня. Аз съм над облаците, човек. Наистина ли бе? Дай. С телефон настъпва. Не. Добре. Приеми. Е сега. Къде сме бе? Бе! Той е затворен. Не! Ма, защо? Защо? Беше толкова готино. Но нищо. Ами, това беше, дами и господа. Благодаря, че ни гледахте и чао!